Черната вдовица. В малък български град хората от десетилетия шепнат за жена с дълга черна коса и рокля до земята. Наричат я черната вдовица. Когато се появи, винаги е при вечер, седи под една и съща лампа в парка и говори меко, сякаш познава човека отсреща отдавна. След нея винаги изчезва някой мъж. Журналист на име Христо решава да открие. Намира я на пейката. Тя го кани да седне. Разговарят за загуба, време и обещания. Къде живееш? Пита той. Там, където спят обещанията, отвръща тя. Старата част на гробището. Гласът е спокоен, но въздухът около нея е студен. Христо се опитва да снима с телефона си, на снимката се вижда само пейката, лампата и празно място. Жената се усмихва криво, някои неща не се отпечатват. На следващия ден Христо рови в архивите. Открива некролог от 1920 година Елена П. млада вдовица, загинала в пожар. До некролога пожълтяла снимка, същото лице, същата коса, същата черна рокля. Списъкът с безследно изчезнали мъже започва малко след смъртта й. Христо се връща при лампата в парка. Пейката е мокра, сякаш някой току-що е станал. На дървото има забит стар черен вуал. Тогава разбира очевидното. Жената, която всички срещат днес, не е жива, не е била жива нито за миг от нашето време. Тя е мъртва вече век, а градът разговаря със сянката и вечерта телефонът на Христо извънява. Номерът е неизвестен. Гласът е същият, тих и близък. Не искам да съм сама. Къде си? Пита той. Там, където обеща да дойдеш. Старата част. Под третата лампа. На другия ден хората намират телефона му на пейката до лампата. Снимките в галерията са еднакви. Празна пейка, празна алея, празен парк. Само на последната, в отражението на стъклото, личи женско лице, черно було, тънка усмивка, и зад него, съвсем ясно, Христо, който вече не държи телефона. От тогава казват, ако на сумрак видиш жена в черно под улична лампа, не сядай. Тя не живее тук. И не иска да си тръгваш.